Здравейте, дами и господа! Това ще ми е второто видео в канала. Искам да споделя, че ако такова съдържание ви харесва, можете да се абонирате. Ако ли не пък, можете да се отабонирате. Ако клипа ви харесва, харесайте го. Днеска ще ви кажа 101 супер интересни факти за света. Първо, Северна Корея и Куба са единствените държави в света, от които не можете да си купите Кока-кола. Второ, цялото население на света може да се побере в Лос-Анджелес. Да, те е мега интересно. Трети факт е пък, че в момента в света има повече близнаци от всякога. Четвърти факт е, най-лютата чушка в света е толкова гореща, че може да ви убие. Пети факт. Повече хора посещават Франция, отколкото която и да е друга страна. Най-гъсто населения остров в света Санта Круис дел Ислоте е с размерите на 2 футболни игрища. Канарските острови са кръстени на кучета, а не на птици. В Индонезия живеят най-ниските хора в света. Парижкото споразумение за изменението на климата е било подписано от най-голям брой държави за един ден. Най-тихата стая в света се намира в централата на Microsoft в щата Вашингтон. 11 факт ще ви кажа. Има само 3 държави в света – Либерия, Миянмар и САЩ, които не използват метричната система. Те си им харесва на хората. Най-дългото име на планетата е дълго 85 букви. 4 бебета се раждат всяка секунда. Най-студената температура е регистрирана някога е минус 144 градуса по Фаренхайт, което се равнява на минус 97 градуса по Целсий. Озоновия слой на Земята ще се възстанови напълно след 50 години, дами и господа. Също така Япония е най-податливата на земетресение в света страна. На Земята има около 4 квадрилиона бактерии. Хората, които в момента са живи, представляват около 7% от общия брой хора, които някога са живели. Смятайте колко хора са измрели до сега. Мохамед се смята за най-популярното име в света. Само 2 държави използват лилаво в националните знамена. Пишете в коментарите кои мислите, че са. Имате 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 е 0. Това са Никарагуа и Доминикана. Да. Африка и Азия са дом на близо 90% от населението на селските райони в света. Най-скъпата монета в света беше продадена за повече от 7 милиона долара. В Мериленд е създаден най-големият в света рифов стрит. Рекордните 92 държави се състезаваха на зимните олимпийски игри през 2018. Южен Судан е най-младата държава в света. Не е Америка, както повечето си мислят. Повече от 52% от населението на света е под 30 години. Хората на 60 и повече години съставляват 12,3% от световното население. В целия свят има повече от 24 часови зони. 25% от населението в света е гледало както мачовете на Световната купа 2010, така и през 2014. Швеция има повече острови от всяка друга страна. Има 43 държави, които все още имат кралско семейство. Калифорния е артишок, столицата на света. Всички гигантски панди в зоологическите градини по света са на заем от Китай. Най-типичният човек е с дясна ръка. Прави по-малко от 12 000 долара годишно, има мобилен телефон и няма банкова сметка. В Канада се намират 9% от световните гори. Червената килия е най-разпространена птица на Земята. Между другото, хора, пуснал съм с телевизията на беззвук и гледам към нея. Затова гледам малко настрани. Така. Има уебсайт, в който следи населението на света в реално време и се казва Worldometer. Повече хора говорят китайски, отколкото всеки друг език, хора.
Около 1 на всеки 200 мъже са преки потомци на Чингис хан. Копенхаген е най-благоприятният за мотори град в света. Има 41 държави, които признават езика на знаците като официален език. Глобалният процент на грамотност при възрастни е около 86%. Фейсбук имат повече потребители в сравнение с населението на САЩ, Китай и Бразилия. Има само 2 държави с имена, които започват с Д. Това са, пишете в коментарите според вас кои са. Това са Гамбия и Бахамите. Всички мравки на Земята тежат приблизително толкова, колкото всички хора. Защото мравките са двойно повече. Океаните съдържат почти 200 000 различни видове вируси. Новозеландците имат повече домашни любимци на домакинство от всяка друга страна. Не знаех. Го знам това нещо, чете, защото го бях чел скоро. Токио е най-големият град в света с 37 милиона жители. Интерпол се създава през 1914 година, когато юридически специалисти от 24 държави се събират, за да обсъдят залавянето на бегълци. 2 души умират всяка секунда. Швеция е единствената страна в света, където е законово разрешено рекламирането на един продукт върху националното знаме. В Антарктика няма постоянно живеещо население. Ватикана пък е най-малката страна на света по площ. В Монако се намира най-високия процент на милионери на глава от населението в света пък. Лихтенщайн и Узбекистан са единствените 2 страни, които са обградени изцяло от други обградени страни. Защо ви го чета толкова бързо, ще ви кажа? Защото няма много памет. В Австралия има повече кенгури, отколкото хора. Финландия има най-много езера в света спрямо своята площ. В Индия се говорят над 1500 различни езика. Русия е най-голямата страна по площ, вземайки 1,8 от земята повърхност. В Япония има повече от 50 000 хора, които са над 100 години или повече. Норвегия дарява елха на Великобритания всяка година като благодарност за помощта по време на Втората световна война. В Исландия няма пък комари. В Венецуела се намеря най-високия водопад в света. Пишете в коментарите как се казва. Анхел. Китай произвежда повече цимент, отколкото останалата част от света взета заедно. В Бразилия се говори португалски, а не испански. Бутан измерват националното щастие като алтернатива на брутния вътрешен продукт. Сомалия няма официална работна седмица. Швейцария е забранено да се измиват коли в неделя. Монголия е държавата с най-малко пътни знаци в света. Непал е единствената страна с не 4-ъгълно знаме. В Афганистан новата година се празнува на 21 март. В Етиопия е 2012 година, тъй като използват различен календар. В Танзания се намира единственото останало чудо на природата от 7-те чудеса на света. Това са Великите пирамиди. Южна Корея има най-висока скорост на интернет в света. Канада има най-дългия бряг в света. Египет е страната пък с най-много пирамиди в света. В Саудитска Арабия няма реки. В Северен Судан има повече пирамиди, отколкото в Египет. Да, той съм го объркал за Египет, че има най-много пирамиди. В Судан има повече пирамиди, ама въпросът е, че там са по-малки. Да. В Армения е изработена първата копираща печатна машина. В Тайланд е забранено да се излиза навън без бело. В Бангладеш всички кораби се правят на ръка. В Индонезия е забранено да се мига в училище. В САЩ има повече библиотеки, отколкото Макдоналдс. В Барбадос хората карат на левия път. В Ирландия няма змии. В Малайзия е забранено носенето на жълти дрехи. В Сингапур е забранено продаването на дъвки. В Турция се произвежда повече от 70% от всички личници в света. Лаос няма морско крайбрежие. В Гърция се намира най-стария град в Европа – Атина. В Фиджи има повече от 300 острова. В Хаити е забранено да се правят реклами за алкохолни напитки. В Естония се говорят 2 официални езика – естонски и руски. В Белгия има 3 официални езика – холандски, френски и немски. В Полша се намира най-голямата католическа църква в света. В Испания е забранено да се носят бикини извън плажовете. В Мексико е забранено да се продава алкохол на изборите. В Словения е забранено да се продава алкохол след 21 часа. В Сърбия се намира най-голямата православна църква на Балканите. В Чехия е забранено да се пуши в заведенията. В Румъния се намира най-голямата златна мина в Европа. Това са фактите. Да.
Още 100 факти ще ви кажа. Даже. В Холандия има повече велосипеди, отколкото хора. В Сингапур е незаконно да се хранят гълъби. В Йордания има море, което е толкова солено, че в него не могат да живеят риби. Както и да е. Няма да ви кажа още 100, понеже нямам вече памет. Казах ви 105 факта и 6 мисля, че бяха. Така, приятели, ако видеото ви е харесало, последвайте, абонирайте се, дайте един лайк и следващия петък ще има ново видео. По-скоро ще видя, може да е понеделник, вторник и петък. 2 видеа ще качвам на седмица. Това е от мен, приятели. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Айде, чао!